в предприятията, заводите, нали? В учебните заведения, в науката, културната сфера, всички сфери на нашето развитие. Там съществуват колективи. Сърни, защото там имаме една малка критичка. Да оставка заради неприемливото поведение. Метра и ме гори. То пожара е... Сега на практика оставам. Първият БНР от новата година представя завладяването. Играта на тронове в Ничи.